15 души момчета. То Марикорство Той да държеше кръчмата на склада и сам на бърбите се обеси на ръката. Ага. И не знам къде си, обаче преди него имаше друг на кръчмата. И ние после, аз носих на Петър Темелковски монолога за Македония, много хората гледава Евала. С този монолог одихме аз Илю от това Старчево, Илю Старчево с неговия Мерцедес тогава и Сингартийски Попа. Тръгнахме от тук на София. В София там един имаше на Керезиев, Бърчет на Борто Керезиев, обаче ние отидохме, Борто ти знаеш, ама той в София. София. София Бърчет. Знаем, Борто убаво беше, ама и накрая и он се подведе по Йордан. По Йордан се подведе, спорехме и с него. Ако няма значение. Там при този Керезиев, он правеше документ, такова компот правиха, вика, байки има при моята дъщеря. Отидохме там, апнахме, пинахме. Обадих се на Долни Дъбник, на Гоцто, Гоц Терзи, пречекален човек, там спахме, събра, имаше организация. Аз предишния път бях удел, преди това още. Преди това първи път ода на Долни Дъбник, от Долни Дъбник на Пловдив, от Пловдив на Асеновград, от Асеновград на Пещера. Втори път с тия вече заминаваме на Долни Дъбник пречекаване, спаваме там. Отиваме в Шумен, Митито Шумен. Там наприхме оня Желязко-Палански. Паспортите македонски. Там нехи да снимат. Ево, пази станах македонец и съм си македонец. Макар он да ме гори с запалката, и аз съм си македонец. И македонско държавенство имам. Вие, Стояне, като дойдехте, ти, Богдан Коста, Гошо, То не жена... Бай Бора, жена ми и она е македонка. На Децата 91 година, кога е, 91 Внучката ми завърши в Охрид. Той с китарата и сега и народа, какво беше задружно. Кога аз напознах вече и край. И край. Той другият отворите. Всичко и на запад. Това беше цел да те вземе местото. Това е. Всичко беше, да. Знаеме, он Що каза за даде мън? паричките. Отворете го, той да го сте. И само он да оде. Разбираш, за това борбата беше да ме сме. Како се викате да ни кажете име и Младен Александър Гюриев. Роден съм в село Никудин на 28 февруари 1941 година. Тук ми вика на Байда за Ботил. Давах няколко показания за баща му, как ще събираме това. Записаваме. И накрая, знаеш как е полицията. Ще те питат, ще отговориш, накрая трябва да се подпишеш. Подписах се и тия неща Боти отива в Ровил и ги изкарва. Тук ги разпространи даже, че аз съм доносник на държавна сигурност. Откъде на къде държавна сигурност? Когато аз имам македонски паспорт, а Ботио няма.
аз съм препатил много. Прекарал съм какво ли не. По болни, първо по милициите на времето, как си беше. Сега е полиция вече, не? Малко по-не бият, както преди. Дали в Кеси човек става? Преди не смеех да мина край милицията, от другия тротуар минава, ходи. Всеки минат нещо косо. Да се вика, че тогава, а ти видиш с дълга коса, или с тесен или широк панталон, ел ми тук, че не трябваш. Ем те острижат, ем ти издерат панталон, накрая и те набият. И те пуснат да ходиш и да кажеш защо си остриган, защо ти скъсан панталона. Това беше едно време, докато всяка чили са малко по... Па и настана тия по-младите полицайчета, много не ги интересува как ходиш, дали си гладен, дали си жаден, дали си облечен или не си, много не ги интересува. Интересува ги само да не мътиш водата, политика да не правиш. Особено па, ако си кажеш, че си македонец, там вече интересува ги много. Само да не се казва, че България, или по-специално, че тук в нашия край има македонци. Даже в паспорта ми първо пишеше македонец. Работех в промкомбинат и бояджия, там на най-тежката работа, къде си гълта най-много боя. Защото ме знае, че аз съм съден по македонския въпрос и за мен е лесна работа нема. На най-тежкото. Кажи, коя година те съдия? 57 година на 31 май ме арестуваха. Тук отдоле бех на квартира. Сутринта в 5:30 часа. Още хората не са се разщали. Они сърдисаят около квартирата. И не знае в стаята. Така, първо, група ли бехте? Как ще става? Така обяснявай. Имахме от Никудин, аз съм раждан в Никудин и тук бехме на квартира с 3-4 момчета, с двете бееме в една квартира. И събирахме се. Аз бех намерил една история на Македония. Още се разрешаваше тогава. Имаше история на Македония тук в България. Беше преведена некъде към 55-та година, точно не си спомням. Но преведена на български. Но пригоден е за... Защото имаше и учители даже от Македония тук. По едно време. И се събираме в моята квартира, четем историята на Македония, коментираме, а накрая на историята имаше карта на Македония. И аз не съм голям художник, ама гордо нарисувах около 1,5 метра ширина на 1 метър височина и съм аз залепил на стаята. И тама влиза, тук отдолу живее той, Гочев, таен агент към полицията. Едно влиза, там добро казали, не казали, не помня, но първо това като виде, това ни трябва. И нареди там един откачи картата. Откачи ga свия на рола, притаришува цялата квартира, найде и историята. Откъде ти тази карта? Ми викаме, тук е, виж на тази страница е нарисувана. И аз, за да ми е по-ясни, по-големи размери си, нарисувах и съм ме закачил на стената. Хубаво се е закачил. И прибираха ме в полицията. Още учихме. Трябваше
по 2-3 предмета нямах оценки. И това е 8-ми клас, трябваше да го завърша, не можех, понеже нямах оценки. В милицията, затворение там в едни мазета, ни прозорец, ни нищо, ни знаеш къде си, ни какво си. 3 дена там изкарахме. После не откарах в Благоевград. Там ме разпитваше майор Митров, мисля, че се казваше. И те, тук първо ме разпита, имаше един Жор, графа му викаха. И в стаята там на началника на полиция. Ти какъв македонец си? Викам, македонец какъв, като македонец. И как? Ми викам, даже его паспорта ми пише македонец. Ти не си македонец, ти си българин. И викам, хайде, аз са. Ти викаш, българин съм. Татко ми македонец, бе, майка ми македонка. Дедо ми македонец. Как аз ще съм българин? Не, българин си и пуши цигари, изкарва цигара, пали цигарата с запалка. Тогава за първи път видях, що е запалка. Пали с запалката и почва да ме натиска на главата и ме гори тук. Всаки ти изгорим да дай да кажа, че си българин. И как да кажа българин, бе, нали? Казвам, бе, татко ми, майка ми македонци, дедо ми македонец. Даже дедо ми лично се е срещал с Даме Груев. Айде как иде вече от тук, видя, че не мога да се оправя с нас, изпратя на Благоевград. Благоевград, държавна сигурност. Дедо ми, среден човек, селянин в село Никудин, ама имал доста ниви така да враше жито. И имал хубава кобила и му завиждали хората, че има хубава кобила. Обаче дамето творил пушки на други коне, до Никудин докарва с тия коне пушките, а от Никудин трябва да смени добитъците и товари с други добитъци. И му казали му там, че дедо ми има хубава яка кобила, може да носи по-голям товар. И видели там при дедо ми. И баята Наси, трябва да дадеш кобилата, да товарим с товар, трябва да го откараме. И как да ви я дам, бе? Сега предстои жетва, аз трябва да върша с нея. Не, ние ти я върнем, като дойде да вършиш. Абе, я ми я върнете, я не ми я върнете, не мога да ви я дам. И вика, ядоса се дамето, изкара, вика, една шашка, изпашаме една по гръба с нея. И аз съм хранил, оставил съм си семейство, не се жена, докато не освободим Македония. Ти сега за една кобила тук ще ми правиш момент. И дедо ми като видял, че сега не бива с шашката по гръба, към мисъл, дълга. Обаче, и точно така, нека да вика около една седмица, нема кобилата. И му връщат после. И му връщат. Баш да вършат, бе, му връщат здрава кобилата и си я вършал. Това са спомните на мене от дедо ми как се срещна с Даме. А викам, дедо бе, тук турци не е ли имало тогава в селото? Абе, аз вика, турци не съм видел тук в нашото село. Никудин. Вика, идва едни, ама ние викахме акцази. До от нещо, ако си посеял някой тумбак, тютюн, нещо нередно го си свършил, тогава и да те приберат. А вика, тежкото беше, вика, после като дойде, вика, Червенков. Тогава, вика, напнаха
цяло село, кой колко овци има, колко говеда, всичко. И обаче вика, хората от съседното село, къде са, идват и казват, ей, скрийте добитъка, ки дойдат акцизите да ги преброяват. И вони... Говори за Македония. Мария тия са. Са по Македония. По Македония видяхме вече откаране Благоевград. Благоевград единични килия, метър на 2 метър, един душек слама. Така като чукнеш, направо ръката ти остава. Мръсоти, дори майкъде. И ядене, откаране към обед, ядене нема този ден. Другия ден мина там един старшина с една бака, сипа там в едно канче и една четвъртинка хлеб. И тръгна си, не казва нищо. И ние мислим, че това е за сега го дават да го ядем. А ние сме млади, искаме. Организъм иска храна. Хлеба е четвърт. А пнах хлебчето. И сърках и чорбата на почти нема. Чекам за обед, чекам вечера, нема. А това е дажбата било за цял ден. А аз го изядох на един път, оти не знам, мисля, че има и обед, има и вечера. И никой нищо не ти казва. Извикане па вече там при Митов. Майор ли беше, капитан ли беше, не помня. И на него му разправям, че се чувствам македонец и че съм македонец. Абе, вика, не е така. Ето, вика, аз също милия, вика, за Македония. Даже, вика, ако стане Македония и аз, ке се пише, вика, пръв македонец. Вика, се брех, се пишеш. Вие ми горите с запалка, да стана българин, ти ке се пишеш македонец. Ама само да е... И държане 3 месеца в килията вътре, само на кружката и свети през цялото време. Сутрин, като станеш в 6 часа, не ти дават вече да легнеш или да седнеш. Прав. И не може да приказваш, нито па да чукаш. Не дава да се чукаш. Ни морс, ни това, ни онова. И мина по едно време един лекар. Питане как си със здравето ми. Викам, със здравето гордо съм добре, викам, бълки има много и като ме хапат вече не мога да спя. Още тия бълки, са дихали бе. Това да кажа. Айде, мина 3 месеца там в килията. И осъдихане, пееме 3. 2 пуснаха от нас. Като един, доколкото разбрах, баща му, на чичо му, беше партиен секретар и него го пуснаха. А и той беше в групата. И мене ме осъдиха на 5 години и половина, Стойко на така, него на 5, а другия единия на 6. Малолетни сме, 17 години нямах навършени. Да, ако сме били пълнолетни, сигурно и смъртна присъда ще му дали. Добре, що дейност имахте правилно да бе съдат? Що бехте? Ами това беше, тук се събирахме в моята квартира, четехме история на Македония. И коментираме сега. Как е в Македония, как е тук. А имахте ли организация вече съставено нещо? Това си беше нищо. 5 човека Документи организирали. немате направено, че... Устави правилно, че нямахме на организация. Това е активност. Няма той. Кой е знаел, че има правилници и устави да се правят? За организация. Ние си знаеме история на Македония, си четеме
Там и си коментираме как е, що е. И това е. Това е много полковници покрай нас станаха. И И генерали. изключваме, осъдих, аз не можех и да завърша тук. На 31 май ме задържаха в ареста. Не можех и да завърша 8 клас, понеже нямах оценки по всички предмети. И осъдиха не от Караване Бучиновци. Детски там, детски са. На лагер за малолетни. Кои повечето беха цигани, турци, имаше и турци. Те па съдени за това път, че са турци, отнеше българи. И кой не беше завършил 8 клас, имаше там до прогимназия, имаше Бучиновци, учия. Аз, понеже не бех завършил 8 клас, но нямах диплом, иначе нямаше училище за нас. Хайде да вкараме в дърводелането, дърводелец. И гордо там попаднахме, имаше 3 македонци. 2 от Яново, Гущеров и Киров. А Киров, Гущеров, го знам, доктор. Доктор, почина Бог да го прости. И попаднахме на тях. Те като не разбраха, че сме македонци, веднага взимаха не при тях. Винаги. Стаите ни бяха, имаше по 15 наредени на 3 етажа леглата. Да тъпкани вътре, там те като по-стари, обаче ми направи впечатление път директора на затвора там, Бучиновци. Уважаваше ги македонците, затова, защото те му помагаха. И не правихме ние били. Ние не сме да крадеме това онова. Даже там вътрешния правилник разрешаваше да има командир на отделение, там на отделение и те бяха почти командири там на отделенията, взимаха ни в техните отделения и изкарахме по-леко там край тях. Колко чисто лежа? Чисто лежах 2 години, амнистираха не по какъв проблем там, не знам точно. Добре. 2 години и... А след 90-та година вече, спомням, преди, включили си ти тук? Включише веднага, щом С Вихрин, при Вихрин. Вихрин ми каза, че имало, аз и не знаех, че имало. Да. И Ние у него така ще придем. първото при него било, аз не бех. После запознаме кои са с Байданчо, запознаме се и при той първо се събирахме при... Стоян Таси. Не знам, По-напред? долу при... И сега, На главната улица. на главната, на второстепенната улица. Сега на мен ме Ако да няма значение. На главната се събирахме в градинката. На Куцва, така как му вика. След това. След това Чонгов да не. при Чонгов. Чонгов. Вот ми бегал в главата. Аз съм бил там. И там си. Заедно беме ние сме. Там 89 аз като бех в Македония, като пишех книгата и тук каза, че Йордан събрал в къщата на този Илиев, що от Дамяница. Там го избрали го него за председател. Ти си бил там? Бил съм. Кога го избра? Аз съм от 89-та. Кога го избра? Беше ли там? Не си бил там. Кога го избра, не съм бил. Не си бил там. Координационен, няколко души събрали Не там. съм бил. И аз хвали, Байданчо беше. И Тия си бе шефове там. И аз като бех там вече и един ден моята книга е почти готова, ръкопис направено и одиме в Скопие, в това Нова Македония, при Мирослав Спировски там. И гледам в къщата на Мирослав, в това кабинета на Мирослав, Йордан Костадинов, жена му на Йордан, така, дъщеря му и този Красимир Илиев там. И жена му вика,
тук си живееш, кефо си гледаш, вика, не те интересува за оно или не ми стана много кофти. Тя, когато на какво взима, ми държи сметка аз. А пък викам, на ония приятели, викам, дай да си одим и викам, аз заминавам за Петрич. Не ме интересува да излезе или няма да излезе. Нещо не е добре. И ония викат, остани по тази седмица да включим договор, вика се директор на Нова Македония, да ти издават книгата. Не, викам, заминавам си. Прибрах си багажа и заминавам. И на границата дойдах, взимавам и пасуша. 15 месеца не ме го дава. На Йордан и минута не му вземе. А он окупаторски войски. Не знам те шо. Само провокации, а неговия паспорт си седи. Он шета на сега. Оди в Америка. Имаше покана председател на Омолиненди. Отидах в Америка, но моят паспорт не ми дава. На мен викат, ти няма да излизаш от България. Международният паспорт ми вземе. Македония само на карта тя гледаш. А Йорданчо се шета на Москва, на там, на Гърция, всекъде. Виж къде са македонските паспорти. Нали си изтри подметките, докато сменят. Все бех със всеки. гледай, случва Да го приказват на друг време. Аз съм от първите, 89-та година. Все мене да ме сменят. Да. Жив човек е. Жив съм и аз, и Киро Тилев, Бождар Кирянов. Все беше против, дори подиграва се за тебе, Бождар Кирянов. В Скопие вика, дали му отиде и пише си сега подигравка. Толкова закуска, една баничка, това, онова. Смея се сега, Демечи. Аз си записвам. Ти си записваш, да. Всичко. Да. Къде одам? Аз имам списък на книга дома. Това дата от тази до тази вечер там, оттам всичко ми е записано на мене. Нема. А 10,920 лева, що лежах две присъди по 4 години ми платила. От тия пари не съм дал на керка, на внук ни стотинка. На жената виках, Маре, тия са кълнени пари. Отдек дошли там и се ги дадох за Македония. На Слави македонското кида. Много ти шандалите кидаеш. На колко души съм давал пари, от Сандански имаше един Методи. Но знаете, един слабичък. На него съм давал, не знам ти шо. За пътувания, всичко при мене нямаше това. Подиграва се, съм писал. Че си записвал си. Това по-обучи, не искаш да крадеш, не искаш да присвояваш. Всичко. На мен. Чиста свест. Я гледай сега, човека, извор е тук. У Петрич, например, второ колийско ръководство само от 5 човека, само и само на Соберо в това обаня да ме сменят, да има повече гласове за него да... Ето в Дрангово аз съм присъствал, не съм те виждал в Дрангово там на събрание. Аз, откакто това стана, по-късно е било това. Аз се откажах да не му преча, да не кажа. И се отдръпнах. След това демократично движение, кога наприе, тогава вече... Ще беше борби тук между Байданчо да го махнем. Ама късно е това. Късно е това. Това не е ден. Метите им се изтърка, докато го сменят. Аз съм свидетел на това, с Киро Тилев заедно, и Бождар Кирянов, заедно и Йордан с колата и такова съвсем вика като магара, като ми кажа това и аз отмък гледам да го свърша. Оставам всичко. Вика, трябва да го махнем, за да ти вземе место. Нека дойде Йордан да го каже пред мене. И кой дава от те? Да успоря. Да успоря, че не е верно. Това е много важно. Сухаров от Петрич. Гошо, Сухаров, да. И дома му сме били. Румеев. Всичките те тополники. Паметника стои там на Сухаров. Пред знам старите, бе. Седи. И гледай да ти кажа, всичката борба беше от... Аз нямах паспорт, той замина на Канада, на Америка. Дадо му парички, викат хората там. Ние, аз като бех с пари, си сме вика така. На Йордан, вика, давахме и за организацията, и за къщата му давахме пари. Аз му измазах къщата в дъмка. И от Австралия дойде една такова платоно човек, кой, не знам сега колко хиляди евро или какво, всичко па отричат и на Киро. Всичко се знае, ама той отрича. Ги отричат, и така е. И сега я говори, слуша,
полицията на нас не разбивала. Он не иска да се съберем, оти няма кой да го избере. Оте сам. Сам. Филешница, че го отеба Филешница, от не го искат Филешница. Гледаш какво Йордания е това, само Филешница в Гоце Делчев. При Иварско Варданов, като беме в Гоце Делчев пак. Сега не го иска никой това. Никой Он не иска. за това Никой. върви сам с 10 на 15 човека. Него, оти. Кой ќе го избере? Никой. Умрел от буква е.